И здравейте хора, сега ще играем на Мега Камилюс. Чакам сега са Валерий. Не ви как изглежда, като чакаш? Тук ще Стой така. аз бягам. Това не е истинската Мега Камилюс в Roblox съм. Истинската не я намирам. И сега ще справете, ще го пусна след малко, когато вече търся. 3, 2, ето. Тук съм. Знам къде е Валерий. Не бягай. Нещо буквално Валерий се сече в червено. Ти откъде знаеш? Ти ми сече в червено някакси. Това е честно. Не знам ти. Ти не се беше боядисал. Боядисал се. В тъмно си. И? Що ми даде? Не знам, просто беше светче в червено. Това не е честно. Път ще откриеш. Това не е честно, стига. Сега ще се кача горе. Ще поиграем Това Валерий. не се брои. Играта е виновна, аз не съм виновен. Това не се брои. Това е почти едно към едно към истинската игра. Не, това не се брои, това. Вери, отиди и тук. Стой. Чакаме. Валерий, какво пише отгоре? Валерий, пише отгоре. Може само една игра да играем. И така беше мила път. Не може, Валерий. Хора, ще отидем в публик. И давайте хора, вече са в публик. Валерий, тази игра май малко ще да късне. Къде си? Аз съм в средата. Влизам от дискам, защото аз няма като приятел. Имаш ме. Приятел. Добре, малко как тогава ми влезна в сървъра. Нямате никъде. Как играем в сървър? Не знам, тебе те нямаш. Нямам друг начин. Нямаш така един цък плей. Хайде сега ще продължа само. Така ще скрия на едно много добро място. Хоп. Хоп. Има двама, които търсят в момента. При мен е 3. Какво да почна да търся, дори не съм си взела още цвят. Имаш една минута, бе. Ние търсим, ето виж. Търсиме тук в лобото. Не, ти просто не си започвам, че ти си от търсещите. Тук съм, търся съм. Да, обаче сега чакаш. Колко време ти показва? 55 секунди. Значи след 55 секунди ще търсиш. А тебе? Аз се скрил. Ама не играем заедно. За съжаление. Ето те, оттърсиш си. Ти стъп, аз те знам как. Вътре ли си? Много ясно. Сега си променя място. Супер. Ме 20 секунди кола. Това мога да се меся. На кой мап играете? Ето и средата. Това е тъмно. Никой имаш 10 секунди. Ето. Готов съм. Майка, Валерий, тук що мина точно до мен. И тук що мина точно до мен. То преди ма. Хоп, хоп. И сега да гледаме.
Вери, виждам те. Знам. Окей. Ако добиеш някой по тях парички ли? Не знам. Аз срещам някакви. Май да. Но това също ще да е добро място е тук. Горе. Ако мога да отида там. Ам ти друго. Хора. О май гаш. Така шумех точно до мен. О мага хора. Знам, че съм се скрил много, много добро място. Аз watch аз някъде до отвън, защото вънка има някакви невидими стени, които не мога мина. Да, знам. Ами, значи ти си вътре. Да? Елата вън, аз просто дихам всякъде. Ед, Бе! какво? Пърчки ударих един. Там горе над... Откъде го видя? Как? Не виждам. Ама аз, защото без да си промених цвета. Рамката на бас последна секунда беше супер. И един остана. Къде е той? Това свети по зелено. Ето зелено. Ето го. Ето тук се беше скрил. Я ще знам там къде се крия скоро. Аз те ще те бия. Как ще ме оцелиш? Как ще ме оцелиш сега? Хубаво. Аз той ей тук. Ей тук по средата. И не мърдай. И този мап май? Да, този. Той 10 секунди там. Тест 10. 8, 7, 6, 4, 3, 2... Ей, кога да стоиш там? За да си го търсиш. Ей, да имаш много шанс да ме намериш. На този мап. Това е любимия мап. Е много яки скриещи места, обаче моя е много добър. По-скоро дори те нямам как да ме намерят. Ега. Бързо. Да, правя. Хоп, опс. Ей, тук скачвам. Хоп, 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 хоп. Айде. Под кафето. Хоп. Да. Така. Сега. Що така ми цикли? Хоп, хоп. Вече се скрих. О. Що така трябва? Влиза вътре храста. О май гаш! Няма да намерите. Какви сте ви? Влиза вътре храста. Няма да намерите. Гледай какъв този? Май това са търсещите някакви сини. Да, търсиш.
Ето, къде ми се прави. Тук сега ще го намерят. Така няма на мен. Аз печеля игра. Аз съм да ще печеля. Я виж къде съм. Не, няма така. Ето, видях къде си. Да, знам. Кои сте свири? Кой свири така? Ето, в този хараси. Ето. Как се прави да гледаш? Къде си? Ама и тук натисни. На спир. Един се скрил в стената. Не. Къде си в Просто скрил там долу. Не съм. На едно дърво. Какво? Да, виждам къде си. Как? В края дървото. Те отгоре. Тук не съм, май съм скрил този път там. Да, трябва тук да съм. На кое дърво съм се скрил? Няма и къде наведе. Там ли съм? Защо не ми дам да го контролирам нормално? Къде съм? Сега как да видя къде съм? Виж на дърво. На кое дърво? На това. Къде беше в началото. Другия под някаква маса. Легнал. Да бях аз легнал. Аз защо не мога да се видя себе си? Но как се ляга на земята? Да легнеш? Лесно! Има си даже такива бутони. Да, на бутоните. На позите! Къде? Ей, това е поза. Добре. Хора, дайте за първи път играе тази игра. Не, за първи път. Тогава как не знаеш как са позите? Никога не ги използвам. Така няма никой да намери. Даже Никола, който те знае къде съм. Аз знам, че мога да излезна. Аз мога да излезна тук. Това мога да се пише. Излезна. На 5 секунди излизам. Ти? Вече излизам. Аз се разхождам. Добро. Аз съм въртелко, тях и правя пози. Победи. Това според мен е най-големия. Към тук не мога да разпална. Ето най-накрая ми се прави. По време видеото... Още една игра ще свършва видео. Тук сега всички са ми любими. Който каквото избере. Не, няма да съм и тук по това. Yes. Може си. Не. А този мап. Който ма бе. Много як за мен. Аз знам къде секрет. Къде? Виждам, че един ще умре много бързо. Един ще умре много бързо, не знам как се. Един червен.
Не знам. Не. Стой. Тук на дървото. Как ще е тук? Тук, сега Я къде? Аз съм на по-добро място. Чакай нещо да проверя набързо. Да, виж къде. Виж той къде е. Това е много добро място, бе. Виж. Ей, тук отгоре просто може тук да застане. По средата. Но той ще отиде още по-нагоре иска. Да си нахалня. Това са най-добрите места. Аз имам на другото място. Айде, Валери, аз имам при него да скрия. Нищо е чак в друга край на мапа. Бързо. Не. 30 секунди остават. Хора. Няма да не ме видят. В всеки случай. Хоп. Хоп. Не ми дава! Ето най-накрая. Хоп. Хоп. Е така. Мога и така да... Омага, виждам къде е другия. Да. Аз виж къде се стоя. Като е там? Не, така ще ви просто. Физ. Не още като него. Е така. Добре, ама да, така. Не, да. Не, как се правиш така само настрани да може. Пак. Измъл. Но не ми дава се движа. Така да скача. Само намързи. Чакай. Стикли ми! Не те вижда. Пак съм тъп. Не те вижда. Препознат. Има някой друг. Видят. Газин, от нищо паднах. Вали, кой ще намери къде си? Не. Супер, да те намери. До мен е яко. Не, много е гадно. Не! Отиде търсиш. Хора, това вече наистина побъркаме от нерви. Минута игра. Не мога, това наистина беше всичко. Не мога повече. Това е много гадна игра. Последната. 3 секунди до края. Окей, Валери. Валери ме накара. Кой да ме гледа? Да го видя. Това е така. Търси. Трябваше да ти някъде, за може да ме търсиш. Не е тук. Няма. Имаше едно място. Аз се да търся. Стой. Хора. Не, тук няма. Валери ме дразни. Много. Няма. Хора, това вече наистина беше всичко от мен. Чао.